Корупцията подрива основите на обществото, защото го деморализира. Нейното съществуване подкрепя илюзията, че е възможно общество, в което да получаваш нещо незаслужено. Няма малка и голяма корупция. Въпрос на време е малката корупция да прерасне в голяма. Дори учителят в училище, който пише незаслужена шестица на ученика, започва да го корумпира, защото създава у него убеждението, че има и друг начин за успех. Убеждението, че съществуват труден и лесен начин. Да, лесният начин съществува, но цената му е ужасна. Подриване на личния морал. Корупцията като обществено явление ни показва състоянието на обществения морал. Нетърпимостта и участието ни в борбата с общественото явление корупция ни учат да видим по-добре личния си морал и как да се поправим в нашите малки неща, защото общественият морал е нашият морал. Личният морал на всеки от нас е единственото спасение от най-голямата корупционна схема – популизма. Популизмът обещава лесния начин и получаването на незаслужени блага. Само високоморалният човек, човекът, който има самооценката да не приема и оценката да не дава нищо незаслужено, само той може да устои на изкушението популизъм. Като обществено явление, корупцията не може да бъде изкоренена без участието на членовете на обществото с тяхната активна морална позиция, без независим и безпристрастен съд и без работещи в най-чистия интерес на обществото прокуратура, следствие и полиция. Гарантирането на независимостта и безпристрастието на съда и изграждането на работеща прокуратура, които да се ползват с обществено доверие, е път към истината за обществените отношения и морално пречистване на обществото. Корупцията подрива моралните устои на нашето общество, обществото, в което живеем и в което ще оставим да живеят нашите деца.